Чакайте, бе, другари. Неговия е по-голям. Кой? Добрато? Подбързам. Защото е по-дебел. Добро. А, сега бе. Искаш да палиш моята забава. Не сега моята забрах на плажа. Цял ден ме предлагаш да я. Не си я взел, бе. Е, сте бъгли за това. В момента ти правя филм, кинофилм на 16 на 9. Ти сега за това ме снимаш да ме кажеш после надолу вас. Ми да. Направо сега да варим. 16 на 9, това какъв формат беше? Да, това ме взима килимите. Добра, взема фото. Кино формат, бе. Е, ти знаеш, че 4.5 има едно филмче да гледам на киното. Какво? Аз не помня имената. Отивам да гледам филм и това е. Като 4.5 минава. Минава? Сега без 15. Значи 18.45 има други. Аз пасвам интернет, гледам всичките филми, човек. Бе, друго си на кино, бе. Аз гледам DVD-та, па се префърва на компютъра, па накрая да на кино. Аз съм си прекарал компютъра, горе в Юля го бях прекарал към телевизора. Видиш? И си пускам голям телевизор. Ба, между Звездни войни, брат ми, нали, заедно на 29 май. Ей, ясно, 300 вече гледах. Аз миналата година го гледах преди да излезе. Ма много гадно качество. О, да, беше с хубаво качество. Да бат пират. Мистер и мисс Смит, страх на другия ден вече е готово. Баната на Гошо 2. Още какво беше? Бе, и много хуми, аз направо ми беше писнала гледа филм. Аз един ден още не съм го гледал. Буря в чаша, в стакани, на руски. Значи с картинките от Междузвездни войни. Там. О, да бе, то пародията. И пародия, някакви страхотни глупости. Аз го бех изтеглил, ама нали ми изгоря харда. И така имам да го гледам, да. Аз колко? Го изгорих. И как го изгорих? Обърнахме захранването. Как го обърна, бе, човек? Нали те са, това захранването е една буксичка. Да. И тя се беше разширила и като тръсни да ема нещо и тя се откачи. И фанах се на пърче, се ги стисних буксичка. И почна да напълна да вкарвам, бане ще я влезе. Аз се обърнах наобратно. А тук това едно и също 2-3, само да има една жлепче там. Малко си изобщо не съм обръвал внимание, викам, пак аз съм ги стеснил да еба, букси ти му да еба, неща да влезе ти. Натискам, натискам и накрая влези. Бати! И пълзвам компютър и само казах, тя е файн. Не правете така. Викаме, баси, майката, по-ново време се усетих, файн. Ма отидох и то в гаранция, бе. И че ми не е нула. А, ми как? Поне викате, бе, какво останал? Викам, ей, не знам. Викам, аз не Коя фирма? Електроника и софтуера. А, аз там взимах. Аз си викам, моля, викам, да не си това нещо по карда. Викаме, аз не знам къде се отваря компютъра. Знам кое е хард и му караш, викам, да си горе охрана. И не знам какво да стана по бъде. Той към ще говори. А те нема маза, защото не беше сгорял от дъно. Какво е спуснал жалба? В комисията защита на потребители. Е.